Здравейте хора, това е очакваната с част 4. Така, почвам да реша. Да, моята коса е доста рошава. Аз между другото не съм закусвала, така че мога да направя видео с закуската. И представете си колко смешно ще бъде. Но предполагам да не го правя по-скоро. Добре, супер. В час 5 ще ме видите вързана и почваща да слага грижни и всякакви работи. Така че гледайте час 5. Та-та-та.